Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, защото вашето присъствие и особено присъствието на толкова много млади хора ни дава още повече сили по пътя, по който сме тръгнали, а този път е ясен, води до една конкретна непосредствена цел и това е целта, която обединява може би 3/4 от българския народ. Да се отървем от Бойко Борисов, защото ни е срам от него. Защото в лъжа беше зачена като политик. Защото го създадоха политически среди, които имаха нужда от такъв като него. Уж харизматичен, а в същото време с много тъмно минало. Уж дошъл да спасява България, а всъщност дошъл да я довърши. Второто, което всички вие знаете, но то трябва да се казва и да се повтаря, е, че България не е бедна държава. В България бедно живеят само една голяма част от хората, защото България е изключително крадена държава. Кражбата и корупцията, които разяждат икономиката на страната ни, са причината да сме докарани до този хал днес. Третото, което всички вие знаете и го усещате на гърба си, е, че ние българите сме най-бедната част от Европа, най-бедният народ в Европа и че никъде другаде в Европа заплатата на един учител не е равна на 45 кг домати в началото на сезона. Няма такава европейска държава. Няма европейска държава, в която заплатата на лекаря да се равнява на 200 литра бензин. Четвъртото, което знаете сигурно много добре, е, че ние сме най-бързо изчезващата нация в света, с най-ниската раздаемост в Европа, с изключително висока смъртност и с изключително висока емиграция. През 2050 година в България ще останат да живеят по-малко от 5 милиона души, повече от половината от които напълно или почти напълно неграмотни. Това означава да я възписаме България. И две неща, които може би не знаете, но съм длъжен да ви кажа, защото това ми е професията. Да казвам на студентите в Софийския университет някои истини, които съм прочел малко по-рано от тях в учебниците. Едното, което може би не знаете, но е задължително да си тръгнете от тази зала и да го помните добре до 23 октомври, е, че причината за мизерията в България е корупцията и масовата кражба, а основата на корупцията е в днешната българска конституция. Не сменим ли конституцията си? Не си ли създадем модерни правила, като в високо развитите западни държави? Ще продължим да живеем зле и ще живеем още по-зле. Ще продължим да намаляваме. Ще продължим да затъваме в неграмотност. И в крайна сметка може да дочакаме края на иначе древното си и гордо отечество. И второто, което може би не знаете, и което съм длъжен да го кажа така, че да се разбере изключително ясно. И от тези, които сте в тази зала, и от тези, които ще гледат днешния запис по канал 3, и от тези, на които ще разкажете, като се тръгнете от тук. И то е, че въпреки платените социолози, въпреки поръчковите или заплашените медии, в България днес има една политическа партия, която е различна от останалите крадливи партии на статуквото и тя се казва Ред, законност и справедливост. И тя е издигнала и подкрепя кандидат за президент, който се различава от останалите, ако не толкова по ред други неща, то най-вече по това, че има смелостта и знае как да уволни Бойко Борисов. Тръгнал съм на тези избори да се кандидатирам за президент, за да мога веднага, щом бъде избран и встъпя в длъжност на 22 януари, за нуждите на политическата чистота в България, да уволня Бойко Борисов и след това веднага да предизвикам Велико народно събрание, което да приеме нова конституция. Нова конституция, в която освен другите неща, за които господин Янев говори, да заложим образованието като стратегически национален приоритет. Демокрацията ни да бъде референдумна демокрация, всички важни въпроси да се решават от гражданите, а не от една шепа
неграмотни или купени политици. И нова конституция, която да предвиди граждански контрол, възможност гражданите да отзовават всеки свой избранник, да свалят депутатите, да свалят кметовете, да свалят общинските съветници, докато в съветите, в кметствата и в парламента не влязат само чисти хора, които знаят, че посегнеш ли на държавната пара, те чака бой през ръката и изхвърляне от политическия живот. Защото иначе, скъпи приятели, съвсем безсмислено става подвига и саможертвата и на вашите земляци, героите на българското възраждане и на българското освобождение преди век и половина. Погледнете докъде докарахме България. От Раковски, Чинтулов и Захари Стоянов, които ни дадоха свободата преди 130 години, до Бойко Борисов и Цветан Цветанов, до Искра Фидосов, до другите знайни и незнайни радетели на корупционната слава, заради които Европа днес отново ни каза, днес в днешния ден, не сте достойни за европейско признание, не заслужавате място в шенгенското пространство, защото не ви вярвате. Преди 100 години Захари Стоянов тръгна от Медвен с късани цървули, за да отиде в Париж като председател на Българското народно събрание, да го посрещнат там и да му кажат: вярваме във ваше лице на нова България. 100 години след него Цветан Цветанов ни докара до унижението Европа да ни каже: от 5 години сте в Европейския съюз и още не ви вярваме, защото продължавате да имате корупция и не искате да се справяте с нея. И накрая сметката е много проста. Ако през 2012 година приемем нова конституция и създадем правила, благодарение на които да ликвидираме тежката корупция, ако премахнем имунитетите на депутатите и съдиите, които им дават усещането за безнаказаност, още през 2013 година, през спирането на този грабеж, на който сме свидетели днес, в резултат на който от държавния бюджет изтичат между 2 и 3 милиарда лева, тези пари ще могат да бъдат отделени за повишаване на пенсиите, за повишаване на заплатите, за подкрепа на бизнеса и нови работни места. И това означава, веднага след като влезе в сила новата конституция, да стане възможно шоково повишаване на доходите на всички български граждани. Ето за това трябва да помним българите. И накрая ще ви го кажа като университетски човек, който е дошъл в един от най-възбужденските градове на България. Плаче ми душата, като гледам, че ни управляват хора, които боравят с 150-200 думи. И се питам, ако не вземем мерки, ако ние като народ категорично не се противопоставим на безобразието и унижението, наречено ГЕРБ, на тези избори на 23 октомври, съгласни ли сме да се подпишем първо над духовната, после и над физическата присъда на своите деца и внуци, на които ще оставим една напълно съсипана и ликвидирана България? Мисля, че вашите очи ми го казват ясно. Не сме съгласни и няма да го направим. Ето за това на 23 октомври в бюлетината номерът е 14, а нашето задължение е да променим България. Благодаря.